Метицата стане Христова. Живот и здраве да носи остане пак кметица на град Габрово, защото е страхотна и я харесвам. Не се знае новия кмет, кой ще е някой намръщен да не обича секс-маняци, а пък тя, доколко знам, ги обича секс-маняците и прави всичко за това. Тя няма ли да ти уреди нещо тук? От една партия сте, що ме фенка на секс-маняците? Ще уреди стадиона, ще уреди залата, да направим тук хубаво шоу и да направим спортната тенис корта покритие. И отгоре ще пише Сър Стефан Лерой с бар вътре, с всичко. Средствата съм ги нагласил, тя много скоро ги привеждам на общината и на църквата. А някакво официално откриване ще има ли? Ще има. Като стане всичкото, ще има официално пие и всичко с документи, с заснимане. Няма така фалш да раздаваме така без документи. Всичкото подписва. Пише там дарение на общината, намираме строителната фирма и се строи. Както искам аз, по шаблон там, както го правят на запад. Хубаво направено. Тук сме намерили два терена, сега ще ги одобрят и строителите започват. Тенис корт, покрит с бар, с всичките му там. Вътре басейнчета, вътре баня, туалетни модерни, всичко. Кога да го чакаме? Ами много скоро. Сега лятото трябва юни-юли да се започне строежа да се строи. Чакам сега, метицата съм се записал да ме приеме, защото при нея не мога да се влиза така. Който си иска да влиза и да излиза. Тук се пишат разни документи там, чака, телефони, да ми се обади. Въпреки, че аз мога да влеза така без никой да ми каже, но искам официално, защото ще се прави там договор, завещание, подписи, привеждане на пари, ще се види коя банка трябва да ги приведа, защото това е отговорна работа. Средствата са много и искам да стане както трябва. Покрит тенис корт с прозрачен поглед, да може да се маха, лятото като е горещо, да се сгъва, както се прави на запад. Той ще стане много скоро, габровци, чакайте го. Ще стане. Само нещо да не се случи с мен. Нося големия кръст, попа го освети. Той ма пази за сега. Ако живея до юни-юли, това нещо ще стане. Сега действаме, терени търсим, фирма яка, за да стане. Ще има за всички. Това е. И започваме тогава там голямото шоу вътре в тая зала. Ще играем тенис и ще има много секс. Там всички ще влизат по прашки. Уискито ще се пие по прашки и ще наредя там на бара поне 100 вибратори. Който влезе вътре, ще пие уискито и ще държи вибратора. И ще вика целият вътре суп. Постоянно ще има там колони и ще се пеят моите песни. Ще се пие и ще се играе тенис. Там ще идват почти всички влюбени двойки. Вярвам, че ще стане. Влизат вътре, слагат прашките, цисарниците, държат вибраторите, целуват се, любят се, пият си уиските, играят тенис. Чао! Други ден пак. Пак и пак и пак и пак. Целият вътре сух. Започва голямото шоу. Изчакайте малко. Его май месец, юни, юли. Още един месец до юли, не смятам, че ще започне, бързо ще го направят. До 2 месеца ще е готов. И вътре ще има секс дормон. Дормон се киш бубук, яко вътре целия. Ще знаете, там няма никой. Аз ще бъда цар. Ще казвам аз кой да влиза и да излиза. Полицаите ще чакат отвън. И линейките. И ако някой не е по прашки, няма да влиза. Който не е по прашки, няма да влиза и да пие уиски. Защото ще се пие кафе и уиски без пари. И тениса ще се играе така наголо. Да им кеф, да им е убаво. По сини прашки. Само по сини прашки. Ще се играе тенис, ще се пие уиски и всеки ще държи в лявата ръка сушуара, в дясната вибратора и ще има яко. Какъв сушуар? Сушуари мъжки такива, едни мънички. За какво сте? Го и тогава ще има дормон. Секс тенис ще има. Ем тенис ще играе, ем се прави секс. Ама само за влюбени двойки, които се имат, а не там да изнасилваме жени насилно, да правим бардаци. Бардак няма да има. На запад съм бил и съм видял такова нещо. Спортна площадка, спортуват и правят секс. Искам той да направя само, че тенис. По сини прашки и всеки пината ръка ще държи вибратора, другата тенис бил. Спират, почиват, правят секс и продължават.
пият уиски, кафенци, сладичко, тортички и ще бъде страхотно. Обещавам и ще стане много скоро. Който влиза без пари. Без пари, но няма да влизат дрогирани. Дрога няма да има вътре. Дрогирани не. Само уискито, количката, тортичката, държи вибратора, прави си тенисчето, държи вибратора и чука яко вътре целия сок дормон, заебал и на нея, и на него. Това е. Той съм го видял на запад и искам да го направя и тук. Който не ме отърва, няма да влиза. Който иска да якия дормон, да заповяда.